Здравейте! Искам да ви представя един чудесен воблер на полската фирма Robinson, модел Buster, който всеки един рибар трябва да има в своята кутийка за примамки. Примамката има много бързо и агресивно действие, благодарение на конструкцията на лопатката. Спуска се много бързо под водата, с леко претърпване до метър и половина. Този малък и много добре оформен воблер е с дължина 4 см и с тежина 4 грама, които позволява кастингите да са дълги и точни. Риболовът с тънка линия в бързи потоци, както и в бавно течащи реки, е истинско удоволствие. Внимателно подбраните цветове на Robinson Buster привлича вниманието на всеки хищник. За риболов в кристално чисти реки са подходящи по-тъмните цветове, а за води с по-малка прозрачност са светлите цветове с холограмно покритие. С помощта на тройните куки на марка VMC ще имате по-малко откачени риби. Можете да ги намерите и закупите на най-добра цена от риболовни.bg.